Добър ден, аз съм Троджан с БГ, с мене Босайде, Здрасти. Всичко нищо не взех, омага. Всичко нищо не взех. Диамант. И аз взех диамант. Имам и пръчки. И аз имам пръчки. Имам Бързо един ела, ти диамант. дам, защото ти снимаш. Бързо, че ме преследват в тунела. Знаеш кой е тунел? Не. Идват в тунела след тебе. Знаеш кой няма да да побързаш да ти дам пръчката и диаманта, бързо. Взимай. Давай. Имаш ли меч? Да, имам. Да, ето ти. Дай ми. Мерси. И дървен. Дървен не ми трябва. Имам един бозайцки, ако искаш, ама... Какъв бозайцки, бе? Меч, бе. Убий го! Аре, дай, аз ще помогна да го убием. Чакай, Грейс Пирот има, момче. Само го гони, стой, аз ще го гона. Надявам се да не ме убие. Аре, кога ще свърши Грейс Пирот? Аре, дай имат меч. Да видим се. Аре, бързо ела, тука съм. Бързо, че той има диамант. Къде? Бързо Тома, би с пръчка! Къде си, бе? Тука, аре, името ми се вижда, Не дай бич. Имам още един диамант. Видях къде си идвам. Ти се усети да ме видиш къде съм. Не се виждаш името ти. Не, изгубих та. Тука съм на спаун съм. Да, ета. Бозай. Имаш ли диамант? Не. Имам само диамантен меч. Айде отиваме да ги разбием тия. Не искам меч. Гледай го. Чакай, имам нещо да ти дам. Да. Айде, вече сме непобедимите. Айде, непобедимите. Непобедимите, да. Идвай. Към самолетите. Натам са самолетите. Къде? Моля, към самолетите. Какви самолети? Тук хангарите, бе. Там да ти е такова. Да. Лутнати са. Чакай, в самолета имаш някакъв чест. Само че на мен... Може ли да кажа нещо за твоите фенове? Зомби с 4 крака, той е спаяк. Зомби с 4 крака? Да, бе, той е спаяк. Добре, бах ти зомбито. Кажи. Значи, ако мислите, че на Тротимус скина му прилича на някаква гасеница, моля, кажете да. Не е верно. Прилича в... Диамант. Дай ми го, моля ти. Нали гасеница, няма да стане. Аз как ти да... Той аз си намерих диамант. Не стане. Какво же са? И Iron Sword. Искаш ли диамант? Ето. Не, аз си намерих. Аз имам 2 диаманта. Имам и пръчки. Такова, крафтинг тейбъл нямаш, Сега ще идам спална, го къде? Само ела с мен някой да не ме убие, че ще стане страшно. Опа, някой ми звъни. Чакай, ще го офна. Какво е? Видях какво взел от честа. Iron Booties. Бутис. Бутчета. Само да те бутна ли да ти помогна? Не. Там има един горе. На крана. Виж го. В крано е. Там. С скина на Sky. School does minutes raft. Някой му звънят здравата. На кой? Сори. Слог. Слог беше. Сори. На кой ми Ето го е там горе, ето. Това го убим. Много мобови, много нещо. На кой му звънат? Чува ли са? Не, вече не. Кой? Кой ма цъвка? Омага! Шит! Добре, той е мъртъв то. Уби ли го? Да, той имаше диамант. И аз имам диамант. Да ти дам ли? Още за един диамантен меч? Не. Окей, аз за малко ще заглуша пич. Къв пич, бе! Пич ми вика. То сляп ли е, въря зад него с диамантен меч, брат. Бати слепя. Да. Както винаги той умря. Омага! Срещам някакъв симито... Босайде. Я да го убия това, бе. И той с диамантен меч. Босайде, ти да ми умря,
Умрях и аз. Да, и това беше Hunger Games, който играем с Босайде. Не ми виждате скина. Посетете Босайде, не че не го знаете. В смисъл, да бе. Да. Хванахте. Какво стана, що съм мъртъв? Милнията уби и ти взе меча и мен уби после. И... Това страна на екрана. Да бе, Ама. довиждане, посетете профила на Босайде, голям пич. Довиждане! Да, и отново с Чао. Босайде сме тук на друга арена. Арена 6. Арена Hunger 6. Games България, да. Не знаеш нашите места къде отивам, направо директно корабите. Какви кора? А, не, аз ще тръгна натам. Добре, аз тръгвам директно към корабите. О, 10! 9, 8, 7, боза. Сайде, видях Боза. как взриви шоуто на Петър. И, не думай. Да, между другото, аз го взривих, наистина не знам дали сте гледали. Уау. Sword. Сворд. Sword, да. И то Iron. Уау. Браво. Окей, аз тук отивам, нападам някакви честове. Аз отивам към корабите. Окей. Окей. Окей, затваряй се, бе. Тъпа врата. Окей. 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 О, мага, златна ябълка. И ако Уау. още не сте забелязали новото интро на Петър Бест, аз... Да. Какво е? Посайде сък, бос. Къде бе? Къде бе? Кой бе? Кой да го убия бе? Босайде сък. О, мага! Зиглер с... Как ще съкваш бе? И сега ще свърши Грейс периода и ще ме убият. Яко, кефи са. Ай, шит. Грейс период has ended. Помощ! Помощ! Го дабл кил. Браво, дабл кил. Ама няма да... той не ме преследва. Никой не е правил трипъл. Форто. Аз съм правил трипъл. Ти да не Ами си наистина вика. съм правил трипъл, без никакъв метап. Давай, аз пентакил. Давай. Диаманд. Браво. Така. Трябва... Добре, идвам към корабите, защото трябва ми да дадеш някой айтеми, защото съм много зле, повярвай ми. Не ти вярвам. Лъжа. Истинска лъжа. Лъжа е. Посайди за мен лъжа Ти си. се лъжа е. Почакай, върни се, ле. Лъжа е. Синг. Сърцето ми смене лъжа. Как мога да ги спусна рибите? Аз никой не оставям риби. Виж си изпуснал риби, бе. Аз имам 6 риби. В смисъл, аз в често и когато отворя това, не изпускам никога риби. Да. Ще ги изям. Не. Те не следват, те са сам... викам кой има би и слуг, пък то това някакъв скелет. Скелет. Трябва да изключим Да. мобовете. Трябва, когато сложат такъв... Когато сложат такъв. Какво стана? Оф. Някакъв крипър, аз си отварям тук честа, взимам сядите ми, той гърми до мен. Окей. Си едно не го забелязвам. Къде си, кораба ли си? Да, до кораба съм. Всъщност тук идвам. Някакъв се качва тук. Някакъв се качва тук на кораба, трябва да го убия. Около мен няма никой. Което това На кой кораб си? Не, още не съм на кораб, тук обирам честовете, които никой не ги е обрал. И къде е това място? Няма да ти кажа, защото ще го разбереш. Не, шегувам се, после ще ти кажа, после трябва да... После ще ти покажа. После ще кажа, после ще покажа, после ще кажа. Сега... О, диамантен... такова де. Вау, окей. Тази Диамантен каска ще... Всъщност намерих диамант и Iron Sword Да. в един чест, което Тази беше... каска си я слагам точно заради тебе, за да мога да се пазя. Каска? Да бе, Iron. И отново казвам, че това е Hunger Games България, Hunger Games България, Hunger Games България. Тук играят Босайде, влизайте заради него. Не играйте с него! Не. Няма, окей. базикам се. Това сигурно е лутното. О, да, лутното. Благодаря на всички тъпанари, които ми лутват честовете. Изпуснах една. На такова. Не, шегувам се. На кой кораб си? Първия. Аха, виждам те. Там има доста мобове, не е ли така? Не, страхотно си е тук. Прекарва ми се страхотно. Няма мобове. Не, прекарва ми се страхотно с тях. Тил. Прекарваш си страхотно с мобовете. Да бе. Уау. Аз ги убивам. Окей, идвам. Аз ги убивам, те умират. Идвам. Какви приятели сме си.
И сега вече... О! Защо не си Направо взел? лятна вакансия си правим тук с тях. А! Какво? Това сам аз не ме убивай, ако си видял човек. Идва някакъв на кораба. Ще го убия. А! Какъв това е бозайде? Аз съм ги лутнал, ела долу. Ела ти дам. Си ги лутнал, аз имам още 4 айтеми тук. Ма тъпи. Нали, Ела гледам. долу. Чакай бе. Аз тук ще Къде фулям. до... Там имам мобове. Уоу, give it to me. Служи си... О, мага, тук райчест. Аз ги обрах. Как си ги обрал? Той има неща вътре, бе. Малко са. Някой ми звъни, омага, за малко ще заглуша и съм афъка отново. Сори хора, които гледат. Окей. Щом си афъка ще килна. Така. Босайди умира. Няма бе, няма бе. Колко сме? 4. Бързо да ги намерим, да ги убим и... Али, аз се съзъм. Тъй. Ео, идвай. Аха. А, да, тук съм, Его, бях май. афъка, сори. Его то. Сори хора, които гледат. Да. Гибицу. Имаме и Чай само да даже... прерова престотиите. Даже... О, има рибки тук, човек. Какво си лутнал? Ти нищо не си лутнал. Лутнал. Как си лутнал? Нищо не си Има лутнал. лъжи, бе. Ни те лъжа, знаеш колко неща взех тук. Не. Сигурно половин стак. Не знам, това да може да е бък между другото. Не. Или са... О май гад, запалка. Диамант, омага, мога да си крафна диамантен И аз меч. мога да си кръв. Не мога. Аз мога. Как съм изтървал този диамант? Аз трябва да съм някакъв побъркан. Човек, само ми трябва крафтинг тейбъл, знаеш къде има тук и после ще ти го дам. Сигурно горе. Да бе, на спаун. Някой идва към тебе, май. Кой идва към мене? Аз съм в кораба. Да, идва някой към мене. Към тебе. Добре. О, крафтинг тейбъл. Окей, имам диамантен меч, това е добре. Alright. Аз имам една боза. Това е добре. Боза, откъде си взел тази боза? Не даде. Не се ли спомняш? Аз съм ти дал боза. Не, сериозно, къде си между другото? Е на спауна. Как си отишъл там толкова бързо? Аз имам диамантен Минах- меч, ела ти го дам. Път. Fuck you, скелетън. Аз съм на То скелетън ме оплаши човек, идва тук има Аз съм би. към чисто и ти сега отивам. О, шет, някой друг човек. Фин 99 също има Iron Sword. Трима сме. Вече Диамантен. Трябва да дойда към тебе, за да може да го убием двамата, тъй като с диамантен меч едва ли ще мога да го убия. много обяснение, много тъпо ми стана. Тези рибки, ти казвам. Аз ще пускам рибки, за да мога да видя по кой път съм минал. Не, ги пускай, защото някой ще ги вземе след това. Ще ме уби с риба. И сега Да. представям си някаква енчантната риба идва да ме убива с шахни с птица. То не се знае вече в този нов Майнкрафт. Някой да ми вземе рибите отзаде. На спална ли каза, Да, че си? точно по често и съм. Идвам. Видях го този нещастник. Кой си видял? Лъкав. И като го убия, оставаме само ни двамата. Окей. О, това бах ти, тук има някакво малко котенци, дет знаеш каква фортуна е тук. Бяга като... Котенц. Странно. Да. Някакво новородено. Той бълди го. Не, наистина беше малко. Който е... Не си на спална. Спално съм. Сега смисъл, Не си на, излизам вече от едни от оградите. Ти къде си? на спаун. Качвам се тук по листата. Не те виждам на спална. Този епизод... Убеден ли си? Точно на спална си на Не, честовете. вече не съм там. М, Отивам сега към А честовете. къде си? Отивам към честовете. Ай. Сега след 5-10 хиляди години ще съм там. Видях се такавици. Да, виждам те. Къде си? На спална честовете. Ще ме видиш, ето ма, ти ме видя сигурно вече. А, Да. намерих плеер, чая го убия.
Не, това съм аз. Какъв Това той съм е? аз. Не, Я го- стига! Аха, айде да се бием, ай. Не. Стига, Нали каза, човек, хайде, хайде да се бим. Не, Коне. Кон ли искаш? Няма ти дам. не, не. Окей, Новия само се джамп мап на изпразни. Будюче, го минавам го вече. Бащи лесния нормално. Будюче прави най-лесните му. О, чакай, тук видях един. Виж му името. Ето, тук е, ела да го убием. Ей, тук е. Ей го! Лък. Има Не лък, само той чакай. има лък, нали знай? Чакай. Майк ти. На това, който ме цепи, ома гъл, ще ме убие с стрели. Уоу! Много е добър! Аз не мога да го цепна. Оле, той ме уби с стрели. Аз го цепнах Уоу. 2 пъти то. И той с диамантен сворд. Така ли? Може да го убием, май. Ето го. Тръгва по къщата. Спайдермен! Спайдермен! Къде изчезна? Изчезна някъде. Шит! Помощ! Къде си? Къде си? На спаун идва Той и там ли е? бързо! Той е тук, да! Шифтва! Спайдермен! Човек, бързо, че ще ме Къде си? убия! Бягай. Ари, бързо Тук идвай! съм. Не мога, има и Къде мобове! си? Не те виждам, бе. Ми няма, ма погледни в чата. Няма да на спам, при честовици съм, защото няма. Погледни в чата. Готово. Ето го. Погледни в чата, човек, убиха ма, защото ме уби скелетън, ма... Победа. всичко. И аз победих. Уху. Браво на мене. Да, а мен ме убиха, защото ти И- не успя да дойдеш на Да, време. бе. Довиждане. Да,